Здравейте! Намирам се в квартал Манастирски ливади изток в нова жилищна сграда на булевард Тодор Кабешков. Блок 20Б. И сега ще ви покажа двустаен обзаведен апартамент за продажба. Влизаме в входно антре. Вградени гардероби. В този гардероб е вградена сушилня с пералня. Просторна баня с тоалетна. Стъклен параван. Лира. Продължаваме вляво към просторна спалня 17 квадратни метра, където може да се обособи и кабинет, малък кабинет за работа, да кажем. Общата площ на апартамента е 73 квадратни метра с идеалните части. Застроената площ е 62. Намираме се на 8 етаж от 10, тераса лоджия. Апартаментът има прекрасна гледка. Входната врата. Насам влизаме в много хубав, просторен кухненски бокс с дневна част. Дневна и трапезна част. Жилището е, както казах, в нова сграда с североизточно изложение на 8 етаж от 10. Изключително топло, прекрасна гледка, виждате. Панорамна гледка. Отоплението е решено с газ, посредством котел и радиатори. Цената, на която го предлагаме, е 189 500 евро. За повече информация може да се свържете с мен.